вече не малко години началото на състезателния сезон в офроуда се дава именно с надпреварата край Трявна. Тук при мен е Йосиф Лагадов. По негова инициатива сме на това място. Мисля да направим нещо като анонс за предстоящото състезание, което ще бъде край Трявна и ще събере всички неуморни фенове на екстремното, на мега приключенията, на големия екшън, но и не само. Първо ми е много приятно, че дойде от толкова дълго време та нямаше в България и предполагам, че това нещо, което си била в Щатите, като информация и като ноу-хау ще ни го предадеш на нас, офроударите, където си присъствала, доколкото виждах във Фейсбук, на много състезания, нали, по офроуд и УТВ-та, АТВ-та, джипки, така че, но това е за по-следващ план да го изговорим. Сега да кажем, в момента сме... Много си прав, извинявай, че те Да. прекъсвам. Посетих немалко състезания в немалко щати в Америка. Има какво да покажа, има какво да кажа, обаче друг е въпросът. Дали някой ще ни чуе? Да се надяваме и от сега нататък, евентуално при наши следващи срещи, ще отваряме полека вратичката и да разказваме някои хубави твои случки, които си присъствала или евентуално си снимала с някои кадри да ни ги покажеш. О, да, с огромно удоволствие. Сега нека се върнем към темата. Всъщност състезанието, което предстои началото на месец април. Откриване на офроуд сезона. Какво да очакват всички запалени фенове? Това е вече 15-та година го правим, нали, като изключим годината с пандемията. Винаги спазваме традицията първата или втората седмица на април да направим едно откриване на сезона по офроуд в България, да може да съберем всичките наши приятели, компетентна публика, участници, най-вече новите момчета, които са нахъсват вече покрай нас, тъй като ние вече от доста години го правим това състезание. И да се надяваме, че пак ще съберем достатъчно състезатели, участници, любители, най-вече любители с семействата да дойдат, малко да се поразходят из красотите около Трявна и в общи линии едно забавление да направим. Всичко възможно ще направим нашия оргатим и екипа, с който работим, да създадем едни страхотни приключения на състезателите и на публиката. Подочух така, че имаш много интересно участие тази година с голяма част екипажи, не само от България. Миналата година дойдоха 2-3 екипажа от Турция, едни от така доените на техния офроуд в прототипа, но тъй като в Турция се кара повече затворени трасета, те нямат опита като нашия в България с навигации по пресечени терени и миналата година малко се представиха по-лошо с навигацията, но явно много сме ги зарибили и тази година очакваме над 12 екипажа да дойдат от Турция, да могат да посетят и да видят както в ралито, така и в трофито, нали, в прототипа, да видят отново, да опитат нашето състезание, да разкажат дали добре са прикарали и по какъв начин. Това нещо още от нова година ме питаха кога ще направим датата, тъй като в момента има едни разбори с федерации, с министерства и така нататък, но ние не се отказваме и си го правим в началото на април. Подкрепиха на хората от Турция, много уважават, както и от Гърция ще дойдат евентуално екипажи от Ористия, да предполагам, и от Румъния очакваме 2 екипажа, така че дано да се случат нещата както трябва. Ти с какво спомагаш тези екипажи да бъдат част от надпреварата, която предстои, защото те трябва да пресекат граница, в смисъл само локацията ли осигуряваш и с какво точно помагаш? Сами си правят логистиката. Единствено от мен беше условието да им направя поканите за Трявна. Миналата година бяха 12 покани, тази година са 70. Значи може да очаквате за какво става нападение от турски екипажи, публика евентуално или сервизни механици и така нататък. Това беше моята помощ, да им направим поканите, а те цялата логистика, даже доколкото знам, ще дойдат с автовоз. Всички джипки ще бъдат качени там и всички останали, нали, публика, които ще бъдат от Турция и съпорта към джипките, ще бъдат с автомобили. И това е за сега. Никакви проблеми. Записани са хората в сайта на мероприятието
и ги очакваме да дойдат в сряда и да Започне да подготовка за започне екшена. подготовка за екшена, да. И я ми кажи, много съм любопитна аз да видя какво представляват тези покани. Това е от клуба издадахме с покана, нали, че ще дойдат на еди коя си дата, то еди коя си дата и са резервирали хотели в Трявна, като визата трябва да почне от еди кога си до еди кога си, нали, даваме 4-5 дена диапазон от началото на състезанието до края, за да могат те да дойдат по-рано. И пускаме този документ към община Трявна с входящ номер и кмета, с подписа на кмета, е издадена тази покана за визи към консулството в Турция. В колко класа ще бъдат разпределени участниците? Както винаги, всяка година и тази ще бъдат в 3 класа. Крос-кънтри рали, които са в Т1, Т2, Т3 и Open клас. В трофи класа ще бъдат модифициран прототип и стандарт. И както обикновено за любителите, за семействата, за разходкаджиите сме направили клас Discovery по много леко трасе, да дойдат с семействата си, да видят красотите около Трявна, като го правим малко и в състезателен вид, да може накрая да има и награди за този клас. По какъв начин точно впечатли миналата година чуждестранните екипажи, които спомена от Турция, и каква е всъщност причината тази година те да са много по-голям брой? Тези екстреми, които ги направихме нали, около Трявна, в гората, примерно, те в Турция нямат такива, как да кажа, такива природни забележителности, като в България. Те карат там по затворени трасета, копани с багери и така нататък, докато тук всичко е естествено. И те явно са се накефили на природата и другото, което е още 10 на дена, като са раззелени и става страхотна красота около Трявна. И предполагам, това ги е, нали, довело до този момент да дойдат и тази година да участват. Знаеш ли, друго искам да те питам, споменавайки чуждестранните екипажи, ти вече анонсира голяма част от турските екипажи с техните машини, видяхме как изглеждат те. Спрямо българската конкуренция нещата как ще стоят? Те не са ли една идея малко по-подготвени? Сега аз българските момчета много добре ги познавам, особено прототипа, направиха страхотни машини. И искам да им кажа, че дали ще бъде много интересно с турските екипажи да се сбият, както има една приказка, да им покажем ние на турците какво можем. Да си помагат, примерно, на някой екстрем, просто да си покаже фейрплея и българските екипажи да се накефят, заедно, нали, с турските и другите екипажи, евентуално, които ще дойдат, да могат да се накефят на тези хубави екстреми, които съм им подготвил тази година, особено прототипа, да се нагласят за жестоки екстреми, защото 10 км вчера минах по трасето, го правих 3 часа, така че да се подготвят жестоко, лебедки, отпред, отзад, колани, въжета, всичко да е ток, за да могат да не се излагат пред чужденците, нали, както казвахме. Това всъщност е идеята, да имаме чуждестранно участие, за да може един вид да виждаме каква на какво ниво, да може и конкуренцията да става малко по-силна и съответно следващия път да сме още по-подготвени и джипките да са още по-добри. Аз си мисля, че българските екипажи, особено в прототипа, много са направили много нови машини с много нови двигатели и предполагам ще има голям екшен с нали, конкуренцията с чуждестранните екипажи. Машините също им са много подготвени, така че да се надяваме да си прикарат много весело, да се забавляват най-вече и фейрплеят е най-важно в това мероприятие. Ще споменем тук Пламен Николов, който се очакваше да бъде част от нашия разговор предварителен за предстоящото състезание край Трявна. Той обаче не е тук. Защо? Пламен Николов по прякор Вашимура в момента е по трасетата за крос-кънтри ралито, защото повечето трасета ги правим извън Габровския област в Велико Търново.
и в момента е по трасетата на крос-кантри ралито, за да може да ги прогони, да види къде какво има и евентуално да се разбере с земеделците, да може да ги предупредим и да нямаме проблеми с земеделците. Ще издадем тук мъничко, че сме в част от трасето. Да, и това е една от waypoint точките. Нарочно съм сложил знамената, за да може хората, които минават покрай нея, да я видят и да минат през нея, защото иначе на 10 метра в диаметър около нея точката не се признава, така че точно така ги правят нещата по световните състезания, за да може, като миниш покрай по точката, да се зачете самата точка. Айде! Айде! Момчета и момичета, стягайте се и ви очакваме на предстоящото състезание, което ще бъде в началото на месец април край Трявна.